Здравейте, приятели! Днес при нас отново ще има телевизионна премиера. Представяме ви един интересен оркестър с мелодична и емоционална музика. Оркестър Прима с ръководител Анатолий Аспарухов. Още интересни гости имаме днес. Сред нас е един от най-виртуозните български кавалджии, Недялко Недялков, със своята формация Недялко Недялков и приятели. Те ще ни представят най-новата си музика. Заедно с тях е и певицата Стоименка Недялкова. Тук са и танцорите от професионален фолклорен ансамбъл «Български ритми» с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. Сега към оркестър Прима ще се присъедини и певицата Мира с песента «Бяла стана».
Оркестър Прима, уважаеми зрители, гости с тяхната телевизионна премиера в студиото на Иденашенската музика. При мен вече е ръководителят Анатолий Аспарухов и тяхната солистка Мира. Добре дошли в Иденашенската музика. Да започнем от историята. Кога се създаде оркестъра? Чия беше идеята? И първо здравейте на екипа на Иденашенската музика. Благодаря, че ни поканихте във вашето предаване да участваме. Оркестъра е създаден от 12 години вече правим. Че беше идеята за създаването на оркестъра твоя, заедно с колегите или? Идеята беше обща, просто запознахме и така... Свирише ви се хубава музика? Свирише се определено само народна музика. Отначало почнахме с това ни сплоти. И след това продължихме вече по сватби, по кръщенета. Така. Къде се изявите? Споменаваш вече сватбите, семейните тържества. Това са определено в нашия край, в Плевенския край. Плевенско-Търновския край, ние сме от този регион. Мира, ти кога се присъедини към оркестъра? Тяхна ли беше поканата? Ти ли ги чу някъде и пожела да пееш с тях? С колегите се познаваме отдавна. Аз по принцип не съм техен солист, сега съм гост. С тях имаме дуети в друга музикална област, но парчето решихме, имаме така идея от доста дълго време да направим някаква народна песен заедно. Идеята се въртеше в главите ни, може би, от лятото, но не попадахме или не намирахме време, ангажирани сме всички много. И така, като дойде поканата от вашето предаване, колегите им предложиха на драго сърце. Това е музиката също, с която аз съм започнала. И решихме да я направим. Мисля, че се получи добре. Така е наистина. Какво е да пееш с тези музиканти? Удоволствие, предизвикателство? И двете. И удоволствие, и предизвикателство. Смея да твърдя, че оркестър Прима е един от най-добрите оркестри в България, особено за народна музика. Аз съм ги чувала да свирят всякакви стилове. На сватбите сме свирили абсолютно всичко, за което се може да се сетите, но аз и на колегите съм го споделяла много пъти, че когато започнат да свирят народна музика, то е инстинкт. Не можеш да го проектираш в себе си. На мен ми настръхва кожата. Просто това е от вътрешно по някакъв си начин се получава. Това е музиката, която може би най-много им лежи. Какъв искате да бъде вашият облик? Какво искате вие да бъдете различни и разпознаваеми? Ние искаме да бъдем с северняшка музика, по принцип. Обичаме и тракийска музика, но обаче все пак смисъл си от Северна България. Камъка си тежи на място. Точно така. И остана само да представиш твоите колеги. Още в началото на предаването казахме, това е вашата телевизионна премиера. Моля те, представи останалите членове на оркестъра. На саксофона е Томас, така наречен е Томас Пумата. На бас клавира е Мирослав Якимов. На китарата е Ярослав Якимов. На ударните инструменти е Федя Величков, така нареченият Чочо. На соло клавира е Анатолий Ангелов. И ти с кларинет. И аз с кларинет. Добре, пожелавам ви още много хубава музика да я свирите, да имате много покани, да изградите и да запазите своя стил, да бъдете наистина разпознаваеми, защото това е най-важното. Много съвместни творчески проекти и много успехи. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с следващото изпълнение на оркестър Прима Плевенска копаница.
Таджишка легенда, така са нарекли следващото си изпълнение музикантите от оркестър Прима. Слушаме ги.
Остана още едно изпълнение на оркестър Прима и то ще бъде Северняшки Абдай.